Здравейте! Сега, да ви кажа ли какво ниво намерих? Екстрим Demon само да кажа. Така, отиваме си в търсачката и пишем Loose Ends. И сега спирате. What? Как имам 51% като най-трудното ми ниво е Easy Demon? Който е гледал видеото, където се опитвам с един опит да мина демоните, всички демони, които съм минал. Не знае за какво говоря, нали, че най-трудният демон ми е Easy Demon. И сега, как съм стигнал до половината на Extreme Demon? Ето как. Ще ви оставя самия прецените дали това е Extreme Demon или не. Ще направя и Practice Run и всичко ще се изясни. Айде. Просто задържаш. Това е всичко за първата половина. Да. И нататък става трудно. И всичко е много трудно. Както виждате, даже не съм си завършил Practice Run, което казва, че това е много трудно. Сигурно тази секция е сигурно още по-трудно, отколкото си мисля. И може би за това нивото е Extreme Demon. Иначе ако цялото ниво беше първата секция и това беше Extreme Demon, сега да го мина за първият ми Extreme Demon, ама не става така. Не става така нещата. За съжаление. Забравих да ви дам ID. Чакайте, бе. Loose Ends. Аз се забравям, ако трябва да давам. Отпада. 133471757. Happy birthday Eoner. Happy birthday to me. Тия коментари съм ги лайкнал. Добре, следвам те. Деймос. Браво, бе. Anti-Denouement. Нали, Denouement е онзи Insane Demon, на който беше рейтнат за шега от RobTop, създателя на играта. Като Insane Demon, нали? Първата Wave секция е всъщност и мини Wave секция, да е. Има почти 10 фрейм перфекта един след друг. И после цялото ниво е като ниво 5 star. Hard. После накрая има няколко клика, нали? Има още една трудна Wave част на края на нивото. Ама като цяло е лесно, ако минеш първия Wave. Да кажа само. А тук е точно обратното. Вместо трудно-лесно е лесно-трудно. Така вървят секциите. Това е което исках да ви кажа. Yes! Мале! Разгеле! Ако знаете колко исках тази икона. Сега това направи видеото. И сега видеото ме направи още по-щастлив. Сега направо... Къде сме сега? Къде е тази икона? Ето я. Къде е она Nightshot? Имаше още една, която седи има така. Ама, скоро да мога да кажа, че вече я им тази икона. Разгеле! Няма се разделя с купчето ми. Ти, извинявай, ама просто чао. А на тебе, здрасти и не знам си кога ще ти кажа довиждане. Иначе, преди да спра видеото, само искам да ви кажа, имам почти 45 000 мана орба и мога да отключа почти 2 такива пата. Има общо да ги преброя само 10. И вие гласувайте кой да бъде. Ето да ви ги покажа всички. Пата Fire, Ice, Poison, Shadow, Lava, Earth, Blood, добре, чакай да не пропускам някоя, Metal, Light и Souls. Тези 10, вие в коментарите гласувайте коя от тях да отключа. И първия коментар с колко? С 4 лайка или 3-4 лайка. Той избира кой път да отключа. Иначе аз само да отключа почти 2, ама не искам всичките мана рубове да отиват на кино, защото мога да си купувам някакви икони такива. Знаеш какво?
Ще взема някакви семпли, колко да ми е пълна колекцията. Така. Нещо за под 2000 поне. Всъщност, и това. Да, стига толкова. Малко ми се напълни колекцията. Какво стана, бе? Чек, какво стана? Няма значение. Довиждане, абонирайте се с камбанката и пръснете лайк бутона на видеото. Не знаете колко значи за мен това. И един лайк, един коментар, един нов абонат. За мен това е наистина голяма чест. Довиждане и ще се видим в следващото видео.